Зеленчукопроизводството в България се възражда. През миналата година реколтата от трите основни зеленчука – домати, пипер и краставици – достигна осезаем за последните години ръст. Най-вече при доматите. Фермерите са произвели общо 141 000 тона от зеленчука. Такъв резултат у нас не е имало от 2006 година. При пипера и краставиците производството също е високо. Реколтата от краставици скача с 10% за година до 57 000 тона. Пиперопроизводителите ще приберат с 9 на 100 повече продукция или общо 70 000 тона. Това сочи анализ на учените от Института по аграрна економика. Тази година може би най-вече не толкова като имаше готовност, може би да се произведе или толкова, или почти толкова. Но заради така по-лошите, знаете, преди няколко седмици минаха тези катаклизми природни, имаше разрушения, оранжери и така нататък, които ще се отразят, безспорно ще се отразят. Ние вече говорим и трябва да знаем, че една голяма част от това зеленчуко производство мина през оранжерийното производство. Знаете, че през лятото оранжерите не могат да работят, като е твърде горещо. В момента дори вече почват да правят разсад, който ще излезе след 2-3-4 месеца. Така че очакваме пак силна реколта. Добра реколта в рамките на това, което последните години наблюдаваме. Малко по-малко, отколкото миналата година, защото миналата година произведахме повече, отколкото така очаквахме, че може да произведем. Става ясно още, че 32% повече зеленчуци са изнесени от България за първите 4 месеца на годината в сравнение с същия период на 2016, което доказва съживяването на сектор зеленчуци у нас. Въпреки това, производството в страната не е задоволително и в бъдеще. Фермерите трябва много да работят, за да достигнат европейските си колеги. Да кажем да сме прекалено оптимисти, не. В момента на българското зеленчуко производство излизат все още много фундаментални неща. Говориме като организация, говориме като реклама, говориме като достъп до пазара, говориме като организационност, много неща, които липсват, дори чисто като политика, която се прави, макар че от няколко години съществува така по-високо подпомагане. Не може да сме прекалено оптимисти, може би има повече ентусиазъм от хората да опитат нещо. Въпросът е, че този ентусиазъм трябва да бъде подкрепен, трябва да бъдат създадени по-добри условия. Анализаторите допълват, че през летните месеци цените падат заради по-голямото предлагане. В Европа обикновено юни-юли са месеците, в които цената е своето дъно и след това започва, така и в България. Нали? Сега в момента излиза полското производство, предлагането е най-силно, нормално на цените в момента да бъдат най-ниски. Сега и производителите, те не е за първа година, дори тази година може да се каже, че цените са малко по-високи, отколкото са били други години. От Института по аграрна економика уточняват, че изкупната цена на доматите през този месец варира около 800 лева за тон, при краставиците 680, а при пипера 700 лева за тон. Фермерите не усещат засиленото производство на зеленчуци, но пък виждат засилено търсене на българска продукция. Дилян Иванов е бил производител от Плевенско. Той отглежда домати, пипер, краставици и зеле. Като цяло пазара горе-долу добре се развива, може би малко по-добре от миналата година, но може би фермерските пазари улесняват това нещо, защото директно продаваме продажбата към клиента. Прямо миналата година по-малко фермерски пазари, по-малко продажба. Дилян Иванов коментира, че в района са паднали градушки и реколтата му ще бъде по-слаба. Имах поражения, но има и непоразени, все пак младите израснаха. Зеленчукопроизводителят е регистриран по наредба 26 за директните продажби. За него това е основният начин да реализира продукцията си. Той идва всяка сряда в София специално за фермерския пазар, който се провежда пред Министерството на земеделието, храните и горите. Едно от нещата, които аз предлагам да станат във всеки един областен град, да има поне веднъж седмично фермерски пазар. Независимо дали е биологичен или не биологичен, той е за всички фермери. За малките стопанства много ще ги улесни това нещо. Фермерските пазари са добра възможност земеделците да предложат продукцията си на клиентите. От фондация Био Селена коментират, че за да заработят фермерски пазари в страната, е важно и финансирането от програмата за развитие на селските райони.
Знаеме, че има мярка по програма за развитие на селски райони, която подпомага такива дейности. Очакваме тя да заработи и бихме могли да, както казах преди малко, да бъдем полезни за хора, за организация на фермер, за региони, където биха искали да си организират такъв фермерски пазар. На фермерските пазари продукцията си предлага и Агора Кулова. Тя и семейството й имат стопанство с около 1000 животни и мини-мандра. Регистрирани са по наредба 26. Ето за какви препоръки настояват. Примерно това, че можем да продаваме само в нашата област, в случая Пловдив и една съседна. Не може да продаваме в цялата страна, както би било по-добре. Пак казвам, нашия капацитет не е чак толкова голям, но все пак има доста желаещи от други градове на страната, примерно от Варна, Бургас. Там няма как да реализираме, да отворим магазин в бъдеще, разбира се. Това е малко като спънка, което да се надяваме, че с време ще се разреши този проблем. Ниски са изкупните цени на млякото, посочва Агора Кулова. Кравето от сорт стигало е до, да знам, 30 стотинки. Овчето мисля, че е около левче. Ще ви излъжа с точност. Биволското около лев 40, лев 50. Вариран. Той е малко като суровина. Смисъл, няма много стада с биволи, така че може за това е малко по-висока цената. Стопанството на Агора Кулова се е развило през годините. Земеделските производители се стремят постоянно да са в крак с новостите. Сектор животновътство обаче не е от най-атрактивните, уточняват учените. Проблемите при млякото започнаха от 14-та година, от август месец 14-та година. От тогава надолу. Обикновено кризите при млякото траят около година, този път продължиха 2 години. Това е достатъчно изпитателен срок за фермерите, опъна нервите на всичките. По едно време се появиха така, дори вече притеснения, че това ще е трайно състояние. Има леко съживяване в Европа. Цените тръгнаха нагоре. Обичайно през летите месеци цените върват надолу. Сега се оказа, че още през юли месец цените в Европа тръгнаха нагоре. Най-силна е в момента цената на маслото. Някои го обясняват именно с по-високото търсене от страна на производителите на шоколад, които търсят повече. Значи, те използват и палмови масла, но използват и за по-хубави качествените продукти, използват и масла, масло, животинска мазнина. И в момента истинския бум е при маслото. То в момента е хита на пазара. Най-голямото търсене е на масло. В резултат на леко покачване на цената на суровото мляко в Европейския съюз и по-ниската изкупна цена на млякото у нас, може да се допусне спиране на летния спад в изкупните цени и плавен курс на увеличение, посочват учените. Много е голяма амплитудата между цените. Има цени в България 70-80 стотинки изкупни цени на краве мляко, но има и цени 45-50 стотинки на литър, което показва, че да, всичко се обяснява с качеството, но виждаме, че там имаме наистина дълбоки, отново структурни на ниво стопанство проблеми. Явно не им достигат достатъчно инвестиции, за да могат да произведат качествена суровина, което означава, че някъде нещата не са направени и че там трябва да се продължи да се полага грижи. В животновътството има редица основни проблеми, върху които трябва стопаните да помислят. Един от големите проблеми е качеството на суровината. Няма достатъчно качествена суровина. Голяма част от фермите не могат да произведат качествена суровина и има проблем. Защо има проблем? Първо, от една страна може би компетентност от страна на фермерите да произвеждат това, може би достатъчно знание, но в същото време може би нямат и възможности като инвестиции да произведат такава качествена суровина. Там има огромни структурни производствени проблеми в сектор, които не могат да бъдат решени само с мускулите и силите на самите фермери, а и с доброто им желание да се променят. Може би там трябва наистина да се насочат повече, защото всичките говорим за добавена стойност, а добавената стойност може да дойде именно от тези сектори, които потребяват именно суровина, която идва от зърнопроизводството, от другите фуражни култури, които се произвеждат. Необходими са спешни политики за съживяване на животновътството, смятат от Института по аграрна икономика. Те изчисляват, че през 2016 година са били преработени около 550 000 тона крава и овче мляко, като за тази година може да се очаква преработка около 580 000 тона.